Може да пуснеш и таймер. Сложен ли на таймер? Не, аз го имам тук. Има ли? Добре. На видеото. Чао, весели празници, братле. Чао, Митач. Може би изпушил нещо. Ай, Митаче. Тя ще имаме полудионка. Не. Те ли? Няма да. Не, нямаме. Няма да мога. Добре. То Си, слушам още та следващия матч. един вод, бе, човек. Ви сега, аз понеже не вярвам толкова на моят уред и такова. То си пуска. Добре, я закачи и тук и жълтото. Чакай. Трябва да го свали на половина, ако закачиш жълтото. В момента нищо не става. Нищо не сваля. Бахти. То и как става? Странно. Чай, що се отключи, човече. Ето. Всичката е... Да, без късия, дай. Смисъл... Ко краде ти било? Уа. Чао, весели празници, момчета! Арменците празнуват ли или това е срамна дума за тях? И те празнуват. Тъй. Кой искаш да го отворим те? Нищо не се промени. Бирале, Той работиш. Вчера работеше деца. Работеше това? Да. Не, сваляше наполовина, поне с моят мотоцикл, като го мерих, не знам. Пак може и той да е смотан. Няма как да те смотам, защото ти сваля точно на половина, братле. Сещай се. Да. Добре, както и да е.